Studio Beats. Всичко ще направя, знам, за моето красиво дете. За него живота си ще дам, никога не ще те предам. За здравето на моят син чашите напълни, дай до дъно повтори. Ще празнуваме с дни, не искам злато ни пари. Щом с теб Бог ме дари, на мама и тати гордостта. Най-красив е на света. Пийте с мене, братя, споделете радостта ми. И на вас го пожелавам, детска радост в дома ви. Вижте го, най-голямото богатство. Вижте го, домът ми се превърна в кралство. Baştacım, yavrum sana ben muhtacım. Erkeğim, meleğim, dünyayı verseler neyleyim. Вижте го, най-голямото богатство. Вижте го, домът ми се превърна в кралство. Всичко ще направя, знам, за моето красиво дете. За него живота си ще дам, никога не ще те предам. За здравето на моят син чашите напълни, дай до дъно повтори. Ще празнуваме с дни, не искам злато ни пари. Щом с теб Бог ме дари, на мама и тати гордостта. Най-красив е на света. Пийте с мене, братя, споделете радостта ми. И на вас го пожелавам, детска радост в дома ви. Вижте го, най-голямото богатство. Вижте го, домът ми се превърна в кралство. Baştacım, yavrum sana ben muhtacım. Erkeğim, meleğim, dünyayı verseler neyleyim. Вижте го, най-голямото богатство. Вижте го, домът ми се превърна в кралство. Колко хора имаш? Имаш сами. Иди да дадеш дрехи. Това ли е ръжил? На четвърти. Карта на Дейва. Добро утро, момиче. Не звънкай! Не, на Дейва. Нали Дейва си казва? Я виж това ли е не? Добре. Дай ми.
усмивка му, че да ви изписваш. Така. Ще ги изписват днес? Това е за вас. Благодаря. Да сте живи и здрави, момичета. Елате да стигне от вам. Айде първо вие двамата. Един път. Те са тук. Айде. Първо вие двамата после. Не да дигнем главата, бе. Чакай първо да направим едно кратко видео. Добре. Добре, и те. Добре, ай снимка. Айде, обърни снимка. Добре. Айде да мамите децата долу по бъркаси. Бивата на къде? От чантата. Добре. Свата къде е? Айде да одиме на там, че човека ме дава седи. Децата къде са? На там е свата. Айде.
Къде е велосипед? Оня човек червено, това не мога човек. Тук качиш. Излиза бебето. Айде, слава. Айде. Айде. Ще се наредите. Там долу? Да, трябва да се наредим всички. Мислих си, че от сирената. Трябва да се наредим, да. Он не се измъчил. Хайде на видео и... Добре, че отиваме, че хората дават зор, хвате с колите, човека ми звъна. Айде, Благой! Айде! Човека мамо дава зор. Хората ни чакат. Имаме си. Няма значение коя кола е то. Благой! По коя ще бъдем, мамо? Къде искате? Айде, вие се качвате. Къде искате? Чакай. Къде се качвате? Айде качвайте се тук с децата, Борислава. Айде. Айде. Събудили си ги? Качвайте се тук, айде. Айде, айде. Там има ли нещо? Няма нещо. Добре. Ако се казват да няма нещо. Няма. Я си одим с комшията. Идваме на халата. Чувам това на снимам тук, идвам на халата. Не съм тръгнал още, сега не е искал да отида да снимам. Дай ги пази се сега. Ела да снимат. Сега се и дадох моите идея. Диди ма две балъни. Стой, че снимат бебето, мама. Браво, бабо, ти що държиш тук? Тук не държи цвети. Айде да снимате това. Ело да тук да снимаме. Айде снимайте се. Айде да не... Това човек ще стои лято. Смей се да те снима. Крие си лицето, че с този балон. А той да свали го надолу балончето. Балона надолу да те снима. Айде сега. Усмивката. Ама не го зарели, не го Айде, диди, не от това са на мама. Мамо, бебо, не На баба принц.
Айде, Галя. Ето Канено е тук, така. Айде, чуди. Хареса бомбони. Айде, баба. Побуйте се, баба, айде. Побуйте се. Айде. Давай, че пива. Айде, живо и здраво да ти. Айде, Ленки. Да е жив и здраво да те бие село главата, Георги. Айде, Дуди. Като пораса да фана да те бие колко може. Живо и здраво, Бог да го благослови, да те слуша. Айде, мамо, да, жив и здрав. Внуци, превнуци да обчуваш от него. Айде, баба. Се да ги бомбонче. Айде, бабо. Вие искате ли бомбонче? Ево, мама, Ели. Айде, Галя. Але се дадо бомбона. Освен може да сте визе от мен, да ги види. Ева, Елена. Имаш, да, живи здрав, дай на представа. Айде, моля. Айде, Георги. Живо и здраво, брат. Мерси. Айде, Златко. Айде да ти е живо и здраво и много да ви радва, Георги. Да ти е живо и здраво и да влизаш от Да ти е живо и здраво и много да ви радва. Ела, А другото стане, вече си мами, от вас. виж, бабо, ела, дам ти по... Днеска година да му дава колко по-силно, толкова здраве да е. И здрав, благословен да е, Бог да го благослови. Мерси. Точно да е с тебе. Живо, здраво. Да те даде Господ момиче още. Е, Да имаш момиче, 100 пъти казах, че има кой да ти жали. Разаха, що ми силен мръща, ле, ти жуе кана. Мангет, да?